Водачът на листата с кандидати за народни представители от българските патриоти ВМРО Воля и НФСБ в 23-ти МИР София Кузман Илиев проведе среща с българската стартъп асоциация БЕСКО. От страна на асоциацията присъстваха Недялко Дервенков и Добромир Иванов. Кузман Илиев започна разговора като откори проблемите на бизнеса и начеващите компании и открои акцентите от програмата на българските патриоти относно предприемачите. От програмата конкретно на българските патриоти мога да изведа няколко акцента, буквално 3 или 4, които ми се струват интересни от гледна точка на българския бизнес и за които ние ще ратуваме много сериозно. Едното отпадането на данък дивиденд, защото за нас това е двойно облагане на печалата и наказание на българските предприемачи. В условия на криза добре да им покажем, че те са важни. Вдигане на прага за регистрация по ДДС, за което според мен има вече консенсус в масово, обаче няма политическа воля, не зная точно защо. Мълчаливото съгласие за работа с администрацията също е ключов приоритет, защото по този начин мисля, че ще успеем да направим средата много по-предвидима за самия бизнес. Това, на което залагаме ние, и смятам, че трябва да има обществен диалог между различните страни в България, един анализ на публичната система в България, това как се харчат нашите пари, как работи администрацията, дали е прозрачна, дали е дигитална, къде ни отиват парите и до каква степен лесно бизнесът може да работи. Това са ключови неща, въз основа на които според мен може да се гради някакъв бизнес у нас. Недялко Дервенков, който е изпълнителен директор на БЕСКО, българската стартъп асоциация, изброи редица проблеми, пред които са изправени предприемачите и стартъп организациите в България. БЕСКО, българската стартъп асоциация, вече около 4 години станах, от които така сме официално сформировани. Представляваме над 500 технологични и високотехнологични компании, така наречените стартъпи, но говорейки за стартъпи, нали, не си представяме само трима човека в гараж, които развиват една идея. Вече много голяма част от тези стартъпи станаха скейлъпи. Скейлъпи, това са компании в бърз растеж, чието цел е да завземат големи международни пазари, да растат бързо и експоненциално, и това ги дефинира като така наречените потенциални еднорози, всъщност, за което е нашата голяма мечта България да има своя първи еднорог. Еднорог е компания с 1 милиардна оценка или нагоре. Това е дългосрочно нашата мечта, така да се каже, като, нали, визията на БЕСКО всъщност е да трансформира икономически модел на България към индустрии с висока добавена стойност. Мисията това нещо да се случи е чрез законови инициативи, а конкретните цели са разделени в 3 големи категории. Достъп до талант, достъп до капитал и дерегулации и правене на бизнес. По тази тема с дерегулациите, например, една от най-големите битки, които се опитваме така вече 2 години да водим и се надяваме, че, нали, и с вас може да имаме диалог по тази тема, е създаването на нов тип легално дружество. Какво представлява то? Ами нещо смесено между ООД и АД. Защо? Защото в текущата ситуация да стартираш компания, в 99.9 случаите никой не започва с АД. Когато искаш да валидираш една идея, да тестваш, нали, нормално е, че хората създават ООД, защото е по-достъпно, по-лесно се менежира, по-ниска администрация и така нататък. Да, обаче в това ООД има редица проблеми, като най-големия проблем е така наречения създаването на option pool или на дялове за служители. В момента в ООД-то трудно легално биха могли да бъдат раздавани така наречени option pool. Даже невъзможно, нали, няма да издържи пред съда. Другото нещо, което е така доказана западна практика, е създаването на вестинг. Или ние двамата с Добри си правим фирма, ти си ни първия служител, ние ти обещаваме дялове в компанията след 4 години, при положение, че изпълниш тия параметри. Всички тия механизми за привличане на талант всъщност дават възможност на малкия бизнес да се конкурира за кадри. Особено в технологичната индустрия, където добре знаем, заплатите са далеч по-високи от стандарта. Председателят на БЕСКО Добромир Иванов допълни, че липсата на добрите инструменти за работа води до отлив на компаниите. Много от успешните компании, които четеме хубавите статии, нали, по медиите как добре се развиват, ако ги видим, те вече са регистрирани в Великобритания, в Штатите, в Холандия, някъде другаде. И ние по този начин губиме данъци, губиме добрата история, талант. И това е едно от нещата, които трябва да се пресече, за да може всъщност компаниите, стартирайки тук, да имат цялата правна рамка, в която всъщност те да могат и да останат тук и техните инвеститори се чувстват комфортно в нашата държава. Да, вярваме, че това е така фундаментално, критично важно. Иначе ние като стартирахме БЕСКО,
На нас идеята ни беше всъщност ние да сме организацията, която се бори по-скоро за това как България да е изпреварваща. Примерно, нали, ние да сме къде са нишите, примерно дали са автономни автомобили, дали ще нещо около изкуствен интелект, където света още спори как да го регламентира. България да даде най-добрата рамка и всеки да иска да дойде тук така изпреварващо. Обаче бързо осъзнахме, че всъщност първо трябва все пак да си наваксаме едно изоставане, което просто е фундаментално. И това е едно от тия неща, които са А, Б, които просто трябва да ги има, за да може да мислиме след това. Не, че от сега не мислиме, но да работиме върху всъщност нещата, където ние да сме изпреварващи. Достъп до талант е другата много голяма тема, в която безспорно ние знаем, че таланта, то е плод на едно дългогодишно усилие в образователната система. Това е безспорен факт, но това е дългосрочна стратегия, върху която наистина, макар да имаме членове, които са представители на образователни институции, членове на БЕСКО, всъщност ние по-скоро опитваме се да намерим някакво по-краткосрочно или средносрочно решение, докато образователната реформа може да отделим още един ден да говорим за нея. Но това, което ние в момента сме дефинирали като интересна възможност за България и този закон беше приет, макар да имаме в момента доста така административни проблеми с него, е стартъп визата. Стартъп визата всъщност какво представлява? Това е бърза писта за предприемачи от трети страни, които доказвайки, че наистина правят високотехнологичен бизнес, а не дюнерджиница или магазинче, а наистина са в сферите на биороботиката, на автономни автомобили, на дронове, на изкуствен интелект, тези хора да имат бърза писта да получат право на пребиваване в България и наистина да развиват своя продукт, да привличат инвестиции, да привличат и чужди инвестиции, не само български, съответно да развиват и талант в България. Стартъп визата беше гласувана, тя вече е факт. Макар закона наистина да е така, да се случи по един от напоследък модерните практики да минава в заключителни разпоредби. Ще имаме нужда от ремонт, малко по текстовете на закона. Тук също се надявам да получим подкрепа и от вас, защото трябва. Имаше една добра идея, но понякога тя, когато се формализира в закон, не е точно това, което сме започнали като първоначална идея. А що се касае до достъпа до капитал, това е една така доста интересна тема, по която работим активно също. Два големи законопроекта, така бих казал фундаментални и интересни. Единият е за създаване за инсентивизиране на ангелски инвестиции. Ангелските инвестиции, това е капиталът от частни лица, които инвестират на много ранна фаза в дадени бизнеси. Обикновено в Европа стандартът е до 200 000 евро. Инвестиции в обикновено технологични компании, но не е задължително. Всъщност закона за ангелските инвестиции би дал възможности на МСП-та да бъдат финансирани по-лесно. Какво означава инсентивизиране на ангелски инвестиции? Ми означава, вместо когато събера малко пари като физическо или юридическо лице да ги сложа, каквото прави типично българина в апартамент, къща или кола, не дай си Боже, нали, защото това дори не е инвестиция. Но така правим. Ние като се видим, нали, българина като се види с малко пари, обикновено мисли как да си купи апартамент или къща и така нататък. Всъщност да дадем възможност чрез различни стимули, сега данъчни трудно, защото данъчната ни ставка е така доста ниска, но с специални заеми, с формиране на синдикати, които да работят с специални заеми, с банки, с различни кредитни линии, обезпечаване и гаранционни схеми, които държавата може да влезне в тях, без да влизам в детайли, защото наистина доста са опциите просто. Но един вид, тези хора, които имат малко спестявания, да почнат да вкарват парите си в малко по-алтернативни инвестиции. Алтернативни за нас, разбира се, защото, нали, в развитите икономики това е най-нормалното нещо всъщност. Имаш малко пари, влизаш в ангелски синдикат, получаваш привилегии и ти инвестираш в бизнеси. Илиев зададе въпрос към своите събеседници. Дали чрез добрите практики може България да стане инвестиционен хъб? Представителите на БЕСКО заявиха, че пътят на България е чрез аутсорсинга. България в момента е такава дестинация. Разбира се, визията им е това да се промени някога в бъдеще. Заявиха, че са притеснени от новия световен 15% глобален данък печалба. Колкото повече товарим българина с данъци, толкова по-скептичен става той, категорично заяви Дервенков. Иванов допълни, че неговото лично мнение, че хич не е добре, когато отгоре се спуска данъци, защото данъчната политика е автономия на всяка една държава. В заключение Кузман Илиев добави, че във ВМРО има диалог и разбиране колко важно е да има среда за малките и средни предприятия. Ключът се крие в конкретните стъпки за сформиране на средна класа. Мисията на българските патриоти е да бъдат защитени предприемачите.